За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво сте, хора? Съм ROS и добре дошли в финалният епизод на Prototype, където приключваме с играта. И от сега казвам, няма да играя Prototype 2 след играта. Чай, че обърках, докато се обяснявам. Няма да започвам Prototype 2 веднага след тази игра, защото все пак, нали, стигат Prototype малко. Трябва да се починем. Но мисълта ми е, че ако играя, то ще бъде по-напред в бъдеще, но не съм сигурен, че ще играя, често казано. Още повече, че окепазяват героя на Алекс Мърсър. Force him out of his hole. When he makes a run for it, consume him. Keep the pressure on, and he'll keep running. But don't let him escape. If he makes it out of Manhattan, oh, nee. Onto the Reagan is gone. He doesn't have a chance. Oh, nee. Пак трябва да... Go to the target base, okay. Пак трябва да предотвратяваме бягане от Манхатън. Което не ми хареса определено. И между другото, вижте колко яко е направено в заразените зони, вижте тези боковете. Как всички са запалени и така нататък. Добре, това ли е прекрасната... Това ще ме преследва ли сега? Така, как да стане сега? Destroy... трябва да унищожа... Супер! Супер! Така... Сега ще видим точно как ще стане. Това е финалния епизод, така че няма да бързам. Ще гледам да мина нещата така малко по... Добре. Но не обещавам, естествено, защото все пак сега съм ROS. Така, от тук не ме виждат, нали така? Нека да го унищожим. Така. Къде е другата? Ето я. Трябва да се приближа малко. Така. Така. Сега. Къде е това дет се движи, ме интересува. Ето го. Така. А! Как ме разбраха, бе? Кой ме видя? О, не глупак ли, бе, човек? Тали тези двама глупаци. Така, аре, какво не го е? Така. Къде е моя човек? Ето го. Така. Охо! А, чакайте малко. Знаете ли какво следих? Ще влезем в апгрейди и най-сетне ще вземе това. И нер и ляво копче. А! Що нищо ми направя? Добре, така. Готово. Така, това, което искам да направя е това. Но аз не знам дали него е фокуснало, а... Ай, няма да рискувам. Така. И това ще го направим. Ако се чуете каква ми е идеята в момента и защо изобщо се пазя, да пуснем девастатор вътре. Ще вземе директно, пускам девастатор. И по принцип целта ми беше да се разбие едно от тези предавателите. Но е сега, падам долу. Е тука. И е тука. Ето ми беше целта. Е,
Обаче не мога разбра, що е тез. Добре, това го разбихме. Тук, дайте да го разбием това. Така. Има още едно, което не ми харесва. Тук ето и пищащото искам да разбия. И веднъж като ги няма тези неща. Така. Без тези неща вече работата е ясна. И сега вече съвсем спокойно мога да вляза тук. Само тук да вземем танкчето. Сега така ще го правим. Бавно. Така, повече от половината взехме. И сега ще има втори дубъл. Ето танк. Аз други танкове между не виждам. Не знам. Ето го е там още един. Добре, мисля, че този танк обаче ми е достатъчен. Така, още малко. Дано да има чекпоинт между другото. Айде, е това беше. Yes! О! Така, сега Тагър трябва да излезе. Или който беше там, който трябва да го хванем. Остатък е. О, майко. Той е някакъв подобрен танк, май. Доста бързичък е, мамо стара. Keep pace with... Трябва да давам газ, ли, човек? Окей, да кажем добре. Така, добре, ще го преследваме тогава. Е, как ме разбраха, бе, човек? Откъде? Оле, имат страйк тим. Опа. Добре, сега ще трябва да се скрием само. Така. Айде, отиваме. Сега взимаме един на танк, разбиваме другите два. Ехе, ако беше това, бе? Оле, те знаят кой съм аз между другото. Е, значи... Тук не аз стане лесно между другото. Тук сега се чуете, Роз, защо не си използваш... Същите. Не знам, брат, просто... Искам с танковете да играя, ама не аз стане. Както виждате, не мина много добре това. Така. Кажи ми, какъв е шанса е това да случи? Точно тук да има... Що не удръжа? А! Мърсър не удря, хора, бъгна играта! А, не, то с това! Е, нямай, човек. Абе, защо? Не знам какво става. Хора! Така. То трябва да е готов. Не мога да сляза. Така, още един стана. Давай. Гати, много здрави тези танкове, човек. Така. Айде, чекпонче. Оле, то се побърка. Газ.
Така, газ, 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 газ. Тук за жал ще взимам и хора обикновени. Е, аре! Ма така не стане, хора. Со трябва ли тя? Някак. Смисля, по-малко такова ще имам защита, ама по-добре така. Какво? Така, хора, трябва. Така, е, тук съм сигурен, че го кантърнах, но играта не искаш да го зачете явно. Много искам да вляза в един от тези танкове, обаче май насякъде има такива. Е, какво е, човек? Е, точно на финала. Така, я да видим сега. Ще стане работата. С девастаторчето. Какво е, брат? Е, ти беше много тъпо. Или го... Не, але, убихаме. Така, горе, продължаваме. Направо... Поудява тази игра, буквално... Ох, не успях да го таковам, контратакувам. Така, остана още един танк. Ох, пак ме хвана тоя. Добре, така. Само да не ме хванат. Окей, чекпоинт че отново. Сега просто трябва да го преследвам. И естествено малко да се взимам здраве, защото... Знаете. Трябва. А, не ме! Така, само ще трябва да съм малко по-върз. Тук не го хванах тоя. Тъпото е, че трябва да убивам цивилни, за да се възстановявам здравето, ама няма как. Така, тук май ще се взема това обаче. Така съм по-бърз танка по принцип. Като се придвижам по въздух. Ох, тея мале е много дразащия човек. Това е една от най-дразащите базуки, човек. Те май са самонасочващи се ракети. А, добре, поне тук къщата. Се даде думата. Вижте само колко хора, човек. Буквално не мога да станете насаме за малко децека. Но е така трудно ще ме оцелят. Така. Сега трябва да измисля как по дяволите да... Няма, веднага ме хващат, просто ето е тъпото на цялата работа. Къде си сега тези базукари, като ти трябва тебе, човек? Горе надариш се. Какво стана, бе? Какво стана, бе, човек? Някой... Какво стана тук, бе, брат? Видяхте ли го това? What the fuck? Така... Нека да видим тук как ще е работата. Така... Още един път унищожено е. Така. Така, аре давай, един трябва поне да унищожа. Така, добре. Да се пробваме още един, о, не, по-добре да не се пробвам. Така, отива не се притеснявам, защото мисля, че ще мога да му блокирам всички атаки. Така. Добре, така. Още един път. И остана, ето, хубавец.
Така, мисля, че успях. Добре. Само трябва да има. Кънтъра му. Така. Готово. Consume him now. Е, как да го консюмна сега, бе? Как, бе? Как да го консюмна? Сега не ми казвай, че... Молец се! О, ес! Ес! Е, това трябва да е края. Кажи ми, че това е края на мисията. Това, а той не е пътя към кариера. Така, това няма да го гледаме. И край! О, добре, човек. 250 000 Evolution Points и оставяме последната мисия, естествено, за следващия път. Просто тая не знаех, че ще бъде толкова дълга. The last person responsible for all of this dies tonight. If we make it out of here, you think you're ready? I was made for this. Да, Макмулан. А, не, Макмулан е този, да. Mission accomplished. I have Colonel Taggart in custody, ready for extraction. Ето, знаех си, че е това. Добре. Ами, сега трябва да е вече 18-я ден след заразата. Така че, да видим. Е, това трябва да сме ние, между другото. О! Не сме ли ние това? Да, това сме ние, нали? Ха, трябва да сме ние. Добре, хора, приключвам тук, защото да не почнем мисията. Случайно. Не, дори да почнем следващия клип ще изиграем, защото ще стане доста дългичко. Оф, аз не знам. Опа! О, да, тук имаше... Добра, няма да спирам клипа, за тях не съм зарадвал някой, но... Съжалявам, ако чувате животински звуци. Но племенника ми се върна! Stopped it dead. Hope Idaho is just a sacrificial lamb, necessary cruelty. Shoot anything that moves. No one comes in, nothing gets out. Sir, the walkers have sealed themselves in the hospital. We have orders to liquidate the entire population. The mother and child are now military assets. And I just made general officer. What the fuck? Добре. Определено това е финал на играта. А, то сте прецака, нали? Е, бе, как няма ни прецака, бе? Йо, той ли е изрудъл, бе, брат? О, майко. Някои казаха, че на този бос им било адски трудно. Това ли е финалът, аз? О, девастатор ли имаш? О, виж, от гъза му и забран. Ужас. Мале... Ами, супер! Defeat the Supreme Hunter and stop the nuclear... Добре. Чес казвам, ще ми трябва... Ще ми трябва много тука...
Ето къде така ще се кача на спокойствие да си го консюмна. Аз имам чувство, че имаше някакво време, за което трябваше да ги направим тия работи. Къде той е сега? Човек, не го виждам. О, той прави девастатор. Я да видим сега този хеликоптер. Оф, боже, колко малко му взе. Така, виждате по колко малко само му взимам. Така, я да видим сега. Дали съм достатъчно близко? О, той до... Ей, сега трябва да го хвана. Окей. О, майко, какво става? Господи, какво става там? Какво става там? Добре, само че... Оф. Наистина имам лошо предчувствие, че тая мисия беше точно такава. Така, скачаме му. Давай, бацай. Поне още два пъти ще трябва да го направим това. Така. Аре, бе, трябват ни хора, бе. Ето, за това ви говорих. Така, ох, така не стана да го бия, Майя. Бегай, бегай, бегай! Така, ой, удари ме тъпия му девастатор, човек. Ох, аре бе, брат, защо бе, защо? Няма стане хора, сори. Опитах, ама... Не знам защо, Така, и аз си пуснах девастатора. Само, че няма стане работа. Е, сега, мале, сега беше в момента. И така, не успяхме. От първия път не успях. Е така, един алтернативния край, единия. Но пак е край, нали така? Вече вие си изберете как точно да вижте какъв бък там остана. И сега един вид не мога консюмвам заради този бък. Представете си. Представете само за какъв бък става дума. Как може такъв късмет? Откъде е този късмет, кажете ми. Така, няма да ми стигне времето. Значи, ще трябва да го преиграм някак. Така. Не, тъкмо. Тъкмо, човек. Тъкмо. Тъкмо накрая. Не искам да гледам, не искам. О, мен. Така. Вижте сега кой излиза, между другото. Имам чувство, че така ще стане най-лесно. Гледайте за какво става дума. Значи, моята тактика тука... О-о, бягай. Моята тактика е да бягам в момента. Така. Е, така. Значи, с дясното копче го шибате. Така. Не знам защо, но не става да го запаметите. Много тъпо неправено. Така. Просто продължавайте така да го блъскате. Така, между другото този девастатор не бива да ви хваща, защото веднага ви убива. Така. Ай, дойде пак момента, човек направо, не знам. Така... стига бе, не, това не ми трябва. Стига бе, човек. Няма успея. Целта е в момента да го... Точно е така да го полквам и да го стънна, ама ще успея ли за минута и такова? Нямам представа.
Той не се стъмва, човек. Ето е, така ще го съм залъгвал, ама... О, чакай! Аре! Така. Давай. Така. О, не. Не сега, девастаторо е, братле. Не сега, бе. Тук изкарах късмет. И сега хеликоптерите, ако не ми помогнат. Не знам. Аре, молите се. Така. Аре, бе! Да! Yes! О, майко, човек! Най-сетне 500 000 еволюционни точки. О! О, брате, ти доста го играх. Много трябва да си играете, за да го мините това. Половин милион точки за това ниво, хора, и няма как да е по друг начин. Надявам се тук да няма пак някакви авторски права, баш на финалния епизод. Ще е много тъпо. Дали взехме хеликоптера с нас да гръмне? Това ще е много интересно, защото нали ние няма да умрем. А, във водата. Даре. Разумно. Ох, майко! Ааа, гаргите ли ще заразят сега, бе, човек? О май гад. I looked for the truth. Didn't like it. Wish the hell I could forget it. Alex Mercer. The city suffered for his mistakes. For what he did at Penn Station. And whoever he was, that's a part of me. Because when I close my eyes, I see the memories of 1,000 dead men screaming as I take their lives. Moments I'll relive forever. What have I become? Something less than human, but also something more. Окей. Добре, хора, благодаря, че бяхте с мен по време на тази поредица. Това беше прототайп. Често казвам, не знам какво да кажа за играта. В момента би трябвало да ни вкара в града, между другото, където вече може да се продължите с цикате, ако искате. И така, много готина игра, често казано, двойката в момента нямам намерение да играя, пък и вие казвате, че доста трудно, то определено единичката е много трудна, особено последните мисии и това, че ви рестартира в... Ко стана? В началото. И това е общо взето, мисля, от тук нататък ще има някакво заразени зони, може да се борите за тях, да изпълнявате тези квестове, всичко е във ваши ръце, да се вика, и това беше от мен. Така че от тук нататък вече, това, което ще правя е New Game Mode. Да. От тук нататък, не знам, ще видим на коя игра ще цъкам, ще снимам, ако ще снимам и така, просто ще бъде, ще го оставя може би като изненада. Така, хора, добре, до следващия път и бъдете здрави!
Един вид искал съм да разпространя вируса, така ли?